Благодаря ви, господин председател. Уважаеми дами и господа народни представители, тук дебатът трябва да бъде много по-дълбок, не само за конкретната точка, а какво се случи през годините и дали тази реформа, която трябва да започне от 1 юли, която е част от проблема, в който днеска разглеждаме, е добрата за българските граждани, за българската енергетика. Още когато дебатирахме промените в закона за енергетиката, ние от БСП казахме, че тази реформа за началото на либерализацията на енергийния пазар не е наложителна. Че тя ще доведе до хаос. Че не са представени нужните модели, нужните симулации. Няколко пъти молихме министъра да покаже точно как вижда какво ще се случи от 1 юли. От 1 юли, уважаеми колеги, НЕК вече не е обществен доставчик. Тоест няма как да се прави микса с въглищните централи. Да, една въглища централа вече затвори и никой не в тази зала, освен от БСП, не повдигна въпроса какво се случва с хората. Къде ще намерят препитание тези хора? Само, че управляващите замълчаха. Също така, в момента сме в една абсурдна ситуация. Ако няма преразглеждане на зелената сделка, но това е друг дебат. В момента ние затваряме въглищни централи, изнасяме въглища към съседните държави Македония и Сърбия. Там, разбира се, пофтят комините, замърсяват околната среда и ние внасяме енергия оттам и казваме, виждате ли, нашите централи не са конкурентоспособни. Ми как са конкурентоспособни, когато слагаш един данък отгоре, сега е 55 евро, на времето беше 90 евро. Как да бъдат конкурентоспособни на тази измислица, която се сложи при положение, че ние сме намалили нашите емисии спрямо 90-те година с 43%. Тоест, този модел е мъртвороден. Този модел трябва да бъде премахнат и не случайно. Утре ще внесем законопроект, който да забави с една година тази либерализация, защото се получава това, което е в момента. Мисля, че всеки тук в залата спокойно би бил успешен министър на финансите, ако всяка година енергетиката му превежда средно по 800 милиона и да казва той какъв добър министър е. Само, че тези пари са нужни на българската енергетика, нужни са за модернизация, нужни са за нови технологии и после се чудиме защо ние не сме конкурентни. Но тук вече става още по-голям проблема. Защото фондът в момента няма средства как да изплати премиите на производителите. Попитайте какво се случва в НЕК и дали те могат да платят на ЕИС и какъв ще бъде ефектът върху бизнеса. А какъв ще бъде ефектът върху хората? Преди малко ви го казаха колегите от ИТН. Ние също смятаме, че в момента, за да бъде решен този проблем, ще трябва добавката за задължение към обществото да се увеличи. Тоест, гражданите трябва да понесат това безумие на управляващите, които не успяха да направят конкретен модел. Защото в този модел не е ясно как ще се компенсират домакинствата. Как ще се компенсират електроразпределителните дружества, колеги? Защото те за два месеца трябва да имат едни свежи пари, които де-факто да купат енергия от борсата и след което да чакат домакинства да им платят. Това са близо 50 дни. И някой ще каже тук от разбирачите, има капиталови пазари, има собственици, те да си намерят нужните средства. Добре, де, тези хора, като ги намерят на капиталовите пазари, нали ще има лихви? Тези лихви, кой ще ги плати? Ще ги платят отново българските граждани. Ето това доведе бързането от ваша страна. Но големият проблем е, че това бързане не дойде за да подобри живота на хората. В крайна сметка, всяка една реформа трябва да подобрява живота на хората. Нали така? Само, че тук се случва точно обратното. Реформата бе направена, за да се вземат парите от плана за възстановяване и устойчивост. Само, че никъде в европейския регламент не е записано, че тази либерализация, която ние трябва да я направиме, трябва да започне от 24-та година. Кой реши, че трябва да бъде от 24-та година? Кой реши, че ние от сега трябва да започнем тази либерализация? При положение, че може да отложим с още една година. Защо? За да изготвиме, колеги, хубав модел.
за да не пита бизнеса къде са парите, да не да има пари във фонда, домакинствата да бъдат спокойни, че няма да има увеличение на цената, защото тук председателя на Комисията по енергийно и водно регулиране заяви, че той няма да увеличава цените заради производителите. Само че бизнеса казва, чакайте, ние имаме закон, вие сте длъжни да ни платите тези средства. Само че във фонда подобни средства няма. И в този модел, който вие направихте, който създаде хаос в момента в държавата, парите не достигат за всички. Тоест, председателят трябва да реши за домакинствата или за бизнеса. За бизнеса или за домакинствата. Тоест, когато започнеш и не разбираш, и когато правиш един погрешен модел, се получава точно това в момента. Защото предстои политическа криза. Защото предстоят предсрочни избори. Защото между друг се наричате мафиоти между вас си. Но ще страдат българските граждани. Затова този модел трябва наистина да бъде отменен. Така че да мога да остана обществен доставчик една година, за да мога да дойдат знаещи, можещи, компетентни хора, които да успокоят и домакинствата, и работодателите. Защото работодателите, ако не бъдат компенсирани по закон, те ще освободят работниците. Ето това направихте вие с вашето бързане. Ето това направихте, когато взимате пари само и само за да си покривате дефицит, без да ви интересува какво се случва в енергетиката, без да имате визия, без да имате дългосрочна стратегия. В момента този хаос е благодарение на вас. И в момента това, което ще се случи, ако не се намерят тези пари, добавката за задължение към обществото ще се увеличи и домакинствата ще платят цената. Това ще бъде крайният резултат. Благодаря ви. Благодаря ви, господин председател. Колеги, моля ви за ред в залата. Благодаря за направените реплики. Ще започна по ред с уважаемия от мен господин Чулаков. Да, господин Чулаков, името е Асен Василев, тъй като той настояваше по-бързо да се предприеме този план с конкретни ангажименти, за да може да си върже бюджета. Още повече никой не очакваше, че там ще има и тези 40% намаляване на емисиите, които създадаха доста напрежение. Миньорите излезнаха на улицата и това напрежение ще продължи. Към господина Рибарски, аз не знам какъв е този модел, от който никой не е доволен. Щом като модел е толкова хубав, кажете ми кой е доволен. Защото неяснотите са огромни. Самите електроразпределителни дружества казват, че това ще доведе до допълнителен хаос, още повече, че дори най-дребното. Ние в момента, юли месец, както се казва и други ден, ние дори не знаем как ще изглеждат фактурите на хората. Каква част се плаща от държавата, каква част ще се плаща от потребителите. Хаосът е толкова голям, че никой няма свежи пари. И тук въпросът е как така изчезнаха тези пари и директно отговарям на господин Митев. Тези пари изчезнаха, защото бяха прибрани. Директора на фонда си беше направил добре сметката. Само че парите изчезнаха и сега трябва да се компенсират или производителите, или домакинствата. Разбирате ли? Това е проблема. Ако не компенсираш, производителите ги водиш към фалит. Ако ги компенсираш, домакинствата трябва да понесат увеличението на цената. Някой трябва да плати това увеличение. Аз разбирам, че тези пари са останали в бюджета, но до момента аз не знам кмет, който да е започнал да строи, да работи, пък камо ли някой да е направил детска градина. Защото тогава всички общини бяха подведени, направи се един списък и до момента изплатените пари са нула. Нула!
Така че ако вие си имате приближени към вас фирми, които да ги устроите, явно те са получили парите. Но поне кметовете от ляво за сега няма нищо изплатено. Това е истината. Така че тези пари са за българската енергетика. Те трябваше да служат за подкрепа именно на тази реформа. Вие самите спънахте реформата, защото не знаете как да я направите. Затова единственото решение е просто да се отложи, за да имат квоти в микса и тецовете, за да могат миньорите си получават заплатите. Благодаря ви. Благодаря.